Очакваме румънския боец. Чухте, уважаеми зрители, началото на гонга на първия рунд в този финален двобой в титлата за веригата Savages Kickboxing, категория 63,5 кг. Георги Георгиев, добре ще го разчавате на вашите екрани с червени гащета, срещу румънецът Габриел Гобзаро, който в полуфинала успя да победи Али. А Георги Георгиев се наложи в много здрав сблъсък над Верислав Николов от Боюл. Георги Георгиев от спортен клуб Йорк срещу Габриел Гобзаро от Румъния. Заслужен финал в този турнир. 63,5 кг, както и в първото издание. Нямат много време за възстановяване, само около час между двата матча, но пък мисля, че наградата се заслужава и подкрепата от публиката. Много убедителен в първата среща бе Гобзаро. С голям интензитет, хубав тайминг, разнообразен. Сега обаче виждаме, че Георги Георгиев, както и в двобоя срещу Велислав Николов, изчаква точния момент. Добре планира и подготвя своите атаки и ги завършва, разбира се. Много добро. Тук попадение в главата на Гобзаро. Успя да пробие защитата на румънеца. Обаче казах, вече не е никак за подценяване. Много бързи и резки удари от негова страна. Няколко пъти, ето виждате, в бедрото на предния крак на Георги Георгиев. Хубав лоу кик. Сега с ляво круше успя да го изненада. Добре контрира и хубава размяна между двамата. Чуваме указания от лагера на Йорк към Георги Георгиев да завърти. Своя съперник в по-удобна за него позиция. Много опасен, коварен съперник е Гобзаро. Преди малко хубаво маваше от страна на Георгиев. Сега фронт кик на Гобзаро, не стигна до целта. Със сигурност в началото, колкото са по-свежи, сега опит за подсечка тук, след команда стоп. Гобзаро, руско Турманов, обаче е достатъчно опитен, за да спре в зародиш такива некорисни изпълнения. Отново добра атака, сега размина се за малко Гобзаро,
Имаше късмет в тази ситуация. Много тежък се очертаваше удара на Георги Георгиев. Така, наистина доста тежко е малашето на Георги Георгиев. Поздравиха се двамата. Край на този първи рунд. Наистина достоен за финал в турнира Savages Kickboxing, което наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Второ издание в Двореца на културата и спорта във Варна. След доброто първо, още по-силно второ. Начухте и от един от организаторите, Добромир Иванов. Третото се очертава да бъде след нова година, в началото на 2020 година. Така че явно организаторите и инициаторите на веригата не търсят количество, а качество. Припомням още веднъж добрата инициатива, която направиха за децата, не на дрогата и на агресията. Много точни указания от страна на рожденника Станислав Бахчеванов, главният треньор на спортен клуб Йорк. За Георги Георгиев доста по-обрани са в луманския лагер. Нищо сериозно не видях от треньора на Гобзаро да дава указания. Виждате го сега на вашите екрани. Използва всяка секунда повече да си отдъхне. Начало на втори рунд. Чувате и шеги се пускат от трибуните. Още една хубава размяна. За тези от вас, които не са чули, шегата бе да Георги Георгиев да оправи, по-оправи прическата на Габриел Кобзаро. Сега добре се справя. Сега и румънецът тръгва напред. Да, трябваше да го спре тук Георги Георгиев. Добре сменен ритъма. Ох, тук успя много точно да намери главата на своя опонент. Въпреки това, добре понася ударите. Носи на бой, както се казва Габриел Гобзаро. Още веднъж. Браво на Георги Георгиев. Въпросът е, че до момента само единични, няма комбинация, но разклаща здраво в корпуса на румънеца тук. Падат и в областта на черния дроп. Сега и в лицето много добре го изненада. Тук, ето да, видяхме, че закани така с глава от страна на румънеца. Браво, браво на Георги Георгиев. Намира точния момент, кога да атакува и пробива защита на своя съперник. Сега левия му мина тук. И колената се включиха тук в действие. Определено румънецът не е толкова свеж, както в полуфинала. Оживи се и публиката, усеща подкрепата. Георги Георгиев тръгва напред. Разколебан ми изглежда тук Габриел Кобзаро. Усещат също и момента от неговия щаб. Сега е момента, ако иска да го довърши Георги Георгиев, въпреки че няма да е лесно. Кратък отдих си даваха и двамата тук за секунди. Тежки са ударите, много тежки на Георги Георгиев. С голяма сила. Последни секунди на този втори рунд, който определено можем да го така пишем в актива на съседателя на Йорк. Сега най-сетне чухме и указания от румънския лагер към Гобзаро да изпробва Майагери. Отново още е много хубаво попадение, буквално с гонга на края на втори рунд. Браво на Георги Георгиев, много силен втори рунд за него, който събуди публиката тук в зала Конгреса на Дворец на културата и спорта. Няма как да се доволни в лагера на румънеца Габриел Кобзаро, който, разбрахте от Добромир Иванов, е шампион по савате. В Румъния доста популярно
Чухте Станислав Бакчуланов. Само контри и изтегляне. Сега изпълнява перфектно. Ето един много бърз психологически портрет на Бакчуланов. Че съперник му така е готов, както се казва, да бъде довършен. Въпреки това трябва да се внимава с доста опасен боец, както казахме вече, шампиона по савате Габриел Кобзаро. Уверен, надъхваш, мотивираш Станислав Бакчуланов. Виждам, че пресъздава това е и в неговия възпитаник Георги Георгиев. Прегръдка, браво, браво, наистина, коректност, ферплей, респект и уважение. Руско Турманов дава начало на решителната част. Да видим сега. Ще продължи ли да мачка Георги Георгиев или румънецът? Ще опита нещо друго. Усеща, че губи за сега два боя. Тук и двамата се поразминаха. Много силен, добра защита обаче тук. Много на място сложи ръкавиците Кобзаро. Ще бъде поразклатен. Да, наистина чуват се указания за не за единичния, за по-добри комбинации. Отново, добре сега. Добре, добре се защити тук Кобзаро. На земята е Георги Георгиев. Подхлъзване няма. Не е следствие на удар, искам да кажа. Засили се румънеца да продължи, но намеси се веднага Руско Турманов. Без излишен риск чуваме от българския лагер. Продължава с тежките си удари Георги Георгиев. Румънеца също отговаря. Сега обаче отново получи и инкасира още един тежък в корпуса. Продължава да върви напред Георги Георгиев. Така трябва да бъде компактен, точен. Да, наистина се е по-предпазлив става Габриел Кобзаро. Явно усети силата на, и тежестта най-вече на ударите на Георги Георгиев. Сега не трябва да стои тук във ъгъла. Съседателя на Йорк трябва да се измъкне. Серия направи румънеца, но предимно в... сега успя да вкара един десен в главата на Георгиев. Решителните са тези последни секунди. Трябва представителя на Йорк да покаже, че е по-добри от двамата. Да, показва с глава, че не го притесняват тези удари на румънеца, но трябва и да отвръща на тях. Тук се опита сега да разнообрази се съперкът и Габриел Кобзаро. Не се получи. Отново държи центъра на ринга Георгиев. Отказа се тук. Може да затрудни своя опонент. Добра защита на българския състезател. Отстъпва, отстъпва Габриел Кобзаро. Коренно различно представяне от полуфинала срещу Али. Където бе доминиращия сега. Отново добра атака на Георгиев. Увисват ударите вече на Кобзаро. Опита отново комбинация. И ето го и гонга. Края на този матч. Финал за титлата в Вигата Савиджес кикбоксинг. Дига ръцете. Георги Георгиев явно предусеща успеха. За определене на шампиона в Вигата. Мисля, че е бе по-достоен от румънеца Габриел Кобзаро, но да чуем серийското решение. Сега ще чуем името на победителя. Струва ми се, че издрева преди малко. Но пояса ще му бъде връчен от Здравко Кузманов. Здравко, заповядайте на ринга. Искам да ви кажа, че този пояс, такива пояси сме свикнали да виждаме много често. За мен е огромно удоволствие да кажа, че този пояс е изготвен, направен е във Варна, от варненска фирма. Така че сме още по-горди, че този пояс ще... след малко ще бъде сложен на кръста на победителя в този матч.
Уважаеми дами и господа, носител на пояса на веригата Savages Kickboxing Championship Георги Георгиев. Абсолютно заслужено, Георги Георгиев. Чухте, пояса е изработен във Варна и ще остане във Варна. Заслужен успех на Георги Георгиев, съседателя на Йорк. Победи руманеца Габриел Кобзаро в финала на веригата Savages Kickboxing. Ще получи сега Здравко Кузманов този красив шампионски пояс. Искаш ли да кажеш нещо? Заповядай. Ще чуваме щастливия победител. Първо искам да чета благодарение на моя специален Румене. Станислава Бърчебанов. Това искам да изразя голям благодарност към моя първи треньор Марио Тодоров, който се състезава в Тайланд и е изключително опасен. След това искам да благодаря на всички хора, които са тук днес зад мен, да ме подкрепят. След това искам да поздравя моя нов приятел и член в клуба Айрин Сметов. Той е най-големият в бокса. И искам да кажа на всички почитатели на бокса, че това е треньора за тях. И залата е спортен клуб Йорк, както всички знаят. Също искам да благодаря моята приятелка, с която чакаме дете. Сериозно ли говориш за човек? Има и сега на готова. Днес събих за тях, за което съм изключително щастлив. Искам да кажа колко много я обичам. И че искам да ги разкъсвам. Човек, кога го научи всичко това? Сега ли ти дойде и го научи? Не, това е следното си. Абе, месеца не трябваше да го казваш. Няма значение. Да си жив и здрав, благодаря ти. Стани, откъде го намери този диамант? Жаро Георгиев, аплодисменти за него. Видяхте какво сте го творили и зрецкира. Не се беше готвил предварително, видях, че сега му дойде музика.